Ако имате познати, близки, роднини, приятели, които са инвестирали пари в исторически парк на Ивелин Михайлов или пък са гласували за партия Величие, пратете им това видео, за да разберат, ако не са гледали днес BTV сутрешния блог, че са инвестирали парите си или доверието си в финансова пирамида, която по данни на ДАНС е завлякла над 70 милиона лева от жертви, от хора, които са повярвали на наивното излъчване на Ивелин Михайлов, който така печели доверието на хората с едно добродушие, с едни простовато обяснение неща, но всъщност за това простовато излъчване и добродушно и с този наивен тон и тия изражения наивни, невярващи на какво се случва в страната, всъщност стои един доста обигран предприемач, който е успял да създаде финансова пирамида, пак казвам, по данни на ДАНС, над 70 милиона лева, завлечени пари от хората. И показвам, защото чак сега става ясно, че още през 2019 година Комисията за финансов надзор е разкрила, че исторически парк е финансова, класическа понци схема, финансова пирамида, и какво е направила? Дала е сигнал в прокуратурата, че много хора ще бъдат завлечени с пари от финансова пирамида. Какво е направила прокуратурата? Отказала е да образува досъдебно производство. И видите ли, Комисията за финансов надзор е обжалвала отказа на прокуратурата и отново се е върнало това в прокуратурата и прокуратурата за повторен път е отказала да разследва. И какво става? От тогава Ивелин Михайлов е на трупчета в прокуратурата и е зависим от прокуратурата. Какъв по-удобен човек пореден да му се прави политическа кариера и партия и евентуално да го добутат до парламента, където да почне да говори пълни глупости с това наивно изражение, само общи приказки, без никаква конкретика и почна да се бори, моля ви, с кое? С незаконните сметища, защото замърсявали. Това да не е от вчера. И какво става сега? Прокуратурата не разследва Ивелин Михайлов, хората са изгоряли, 24-та и 25-та година става все по-зле, все повече хора, които са теглили кредити да инвестират в исторически парк, кредити им вече не се обслужват и банката ги е направила предсрочно изискуеми, хората горят, исторически парк, по данни днеска от сутрешния блок на BTV, вече има изоставени сгради. Ивелин Михайлов, доколкото разбирам, няма да продължава да го строи това нещо, но обикаля с ферарита из страната, да се среща с хора и да им обяснява как ще се бори с корупцията, докато той самия е зависим от прокуратурата, тъй като тя от 2019 отказва да го разследва.